Здравейте, приятели на FitBG! Как сте тази седмица? Днес имам страхотна тема за вас. Ще отговорим на въпроса: превръщат ли се мускулите в мазнини след като спрем да тренираме? На пръв поглед изглежда, че мускулите наистина се превръщат в мазнини, когато спрем с тренировките. И ако трябва да си призная, преди доста време и аз вярвах сляпо на този мит. Защо? Защото наистина, когато спрете да тренирате, тялото започва да увисва и се омазнявате. Затова и повечето хора мислят, че е вредно да се натрупва мускулна маса, защото на по-късен етап всичко ще стане мазнини. Истината е, че мускулите няма как да се превърнат в мазнини. Абсурдно е дори да говорим за такова нещо. Все пак това са два напълно различни типа тъкани, но може би се питате защо тогава изглежда, че мускулите се трансформират в мазнини след като спрете с тренировките. Какво всъщност се случва? Ще се опитам да ви обясня какви процеси се случват в тялото. Обяснението е сравнително просто. Ще започна с няколко факти за мускулния растеж. Ако искате да натрупате мускулна маса, какво правите? Отивате във фитнеса и тренирате с тежести. Но ако спрете тренировките и не правите нищо, се случва обратното. Започвате да губите мускулна маса. Ако натоварвате и използвате даден мускул, започвате да губите от масата и силата му. Това правило е валидно за всеки мускул в тялото. Да речем, че тренирате и ядете 2500 калории дневно, базовият ви метаболизъм е забързан, горите повече калории, защото тялото ви консумира повече кислород и изразходва енергия, за да възстановява мускулите след тренировка. Например, горите 2000 калории само за да поддържате метаболизма си. Но понеже имате по-голяма физическа активност, горите калории директно чрез тренировките. Да кажем 500 калории дневно. Да обобщим. Приемате 2500 калории чрез храната и горите общо 2500 калории дневно чрез тренировките и за поддържане на метаболизма. В крайна сметка горите толкова, колкото приемате. Затова нито надавате, нито отслабвате. Теглото ви остава непроменено. Да кажем, че нещо се случва, без значение какво, и спирате да тренирате. Какво се променя в този случай? Повечето хора не следят калориите си и продължават да си хранят по същия начин, защото си мислят, че няма връзка между тренировките и храненето. Но това е голям проблем. Защо? Въпреки че вече не тренирате, вие приемате същият брой калории. Точно тук се крие отговор на въпроса. Метаболизмът ви се забавя и вместо да горите 2500 калории, вие вече горите например 1500 калории, а и вече не горите директно калории по време на тренировка, просто защото не тренирате. И ако направим отново равносметка, ще видим, че този път приемате с 1000 калории повече, отколкото горите. Вече имате излишък от 1000 калории. Какво се случва с тях? Най-често се натрупват под формата на мазнини. Но това не е всичко. Получава се така, че трупате мазнини, защото се храните по същия начин и вече не тренирате. Но въпреки това, теглото ви не се променя. Странно, нали? Но как е възможно? Не тренирате, но теглото ви остава същото. Значи мускулите просто се превръщат в мазнини. Не точно. Спомнете си какво казахме в началото на видеото. Ако не използвате мускулите си, започвате да губите от масата им. Тоест, след като спрете да тренирате, започвате да губите масата, която сте натрупали до сега и едновременно качвате мазнини, защото приемате повече калории, отколкото горите. Ето е истината, до която стигнахме. Натрупвате мазнини, защото ядете повече калории, отколкото горите и едновременно губите мускулна маса, защото вече не тренирате. Мазнините се увеличават, мускулите намаляват. Двата процеса са независими един от друг, но се случват едновременно. Затова изглежда, че мускулите се превръщат в мазнини, но в действителност това никога не се случва. Какво направим тогава, ако спрем да тренираме? Надявам се, че никога няма да спрете да тренирате поради мързел или липса на мотивация. Но животът е непредвидим и понякога се случват нежелани неща. Може да се наложи да работите на две места или да се контузите. В тези случаи няма как да тренирате. Но ето какво да направите. Не забравяйте, че когато не тренирате, трябва да промените храненето си. Двете са взаимно свързани. Ако спрете да тренирате, метаболизмът се забавя и горите по-малко калории. Затова трябва и да приемате по-малко храна. Да речем, че горите 1500 калории дневно, за да поддържате метаболизма си и не тренирате. Следователно, горите 0 калории от тренировки. Тогава колко калории трябва да приемате в този случай? 1500 калории, разбира се. Дори в този случай ще загубите мускулна маса, просто защото не натоварвате мускулите си. Но това е нормално и няма как да се избегне. Но така поне няма да качите мазнини.
Това е всичко. Вече знаете, че мускулите не се превръщат в мазнини. Следващия път, когато някой ви каже, че фитнесът е безмислен, защото един ден натрупаните мускули ще се превърнат в мазнини, просто му пуснете това видео. Повече по темата може да namерите на моя сайт fitbg.net. Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и Facebook страницата ми Фитнес програми и диети. В описанието на видеото ще намерите и повече информация за новата ми книга Мотивирай себе си. Ако имате допълнителни въпроси и предложения за нови видеа, може да пишете в секцията в коментарите. Ще се видим в следващото видео, а до тогава бъдете здрави, останете мотивирани и не забравяйте да тренирате.